ти завра киномашината да вижда. Да ги гледаш! Говори, бай, брадър Трю. Тодор да се яви веднага в изповедалнята. Ау, който и бе, Тодоре, който и бе. Нали казах да влизате по един? Що си взел пацата със себе си, бе? Ама сам съм, бай, брадър. Това не е Пацо. А който и тогава? Да се откраднал щекичи от билярда, бе? Ме моля се, бай, брадър, аз ни крада. Ще ме прощаш, дядо Попе. Какво стана тогава, бе? Да не видя някоя съквартирантка на път за изповедалнята? Не, бе, бай, брадър, аз само срещнах Пеню. Стига се въртял, че ще щупиш някоя камера. Много му отива новия нос. Зато или? Така се натопорчил? Моля се, бай, аз мисля, аз не съм се натопорчил. Аз съм се напопорчил. Кажи сега за Пеню. Че? Как мислиш? На кой тротуар си паркира колата? На левия или на десния? Ма, той има ли книжка, Пеню? Изразявам се метафорично, свещеноливница. Добре, ще се префразирам. На кой бряг на реката е седнал? Сега не знам, бай, брадър. Аз така не съм говорил по този въпрос. Не знам. Виж сега, важното е така да се... Как да ти кажа? Няма значение кой бряг. Но важното е така да си по движението. Защото аз мисля, че не е нито на левия, нито на десния, ама скоро ще седни на острова на Папазян. Не знам, така честно грешиш, бай, брадър. Така той Гаро не е набожен и не може да стигне до сърцето на Пеню. Той Гаро може да не е набожен, ама е набождан. И може не до сърцето, ами чак до сливиците му да стигне. И сега, бай, не искам да го обсъждаме, защото той е един душевно болен човек за мен, разбираш? Но просто него го боли душата. Ако мен питаш, по-скоро задника го зарбие. А не то ли страх, че извън къщата павката ще изкърчи забиче? Виж какво, бай, брадър, аз имам така един ангел-охранител. Казва се Ангел Господинов, Бошков. И така, ако някой реши случайно да ми стори зло, той го прави като Пеню след операцията и го праща в Италия да манекенства. Я кажи, че как стана религиозен? Ами, как да ти кажа честно, една вечер така се прибирам в апартамента и чувам един тих глас отгоре да ми говори: хвани се за жезъла, аз ще покажа рая. Абе, кои са били съседичи над вас, бе? Сигурно са се плющали. Мен ако питаш, прецакал си са. Тодоре, чуе, научи ли 10-те бай брадърови заповеди, бе? Я ми ги кажи. Ще ги кажа, бай. Аз съм твоят бай брадър. Да нямаш други брадъри или байовци освен мен. Помни седмия ден, защото тогава са номинациите. Много важна заповед. Трябва да се уважаваме, разбира. Ако имаш две сестри, раздели акъла си с тях по-равно, колкото и да е малко. Не знам дали ме разбра, отнася се за онези трите улавици сестри. Четвърта, не споменавай името на бай брадър на гладно. Не пожелавай носа на оперирания, както и задника на душевно болния. Не се кланяй и не се надупвай на други, за да не те заболи душата. Още една важна заповед. Не плющи се квартирантите си, че ще изплющя аз. Демек ти. Не убивай зрителя с тъпотиите си. Много важна. Никой не е спазен. Не удрай топките на билиарда силно, защото те също са на байти брадър. Не се съобразяват в къщата. Постоянно удрят топките. Гледам горе, болят и така. Нека да. Това са. Айде сега са мащай и другия път да не влезеш пак в изповедалната с лукавия. Айде. Амин. Срамота е да ни гледаш! Аз правя същото като ученичка. Аз като поп изповедам. Ако вас не ви е досрамяло, гледайте